За да намерите първата си задача в Trudify, кликнете на менюто горе вдясно и изберете «Намери друга задача». Ще бъдете пренасочени към страницата с обяви, където ще намерите всички публикувани задачи според квалификацията ви. Приложете филтри, за да намерите идеалната задача за вас. Град, категория или бюджет. Комбинирайте няколко филтъра и веднага ще получите задачи, отговарящи на вашите критерии. За повече детайли кликнете бутона «Изпълни» на картичката на задачата. Ако ви харесва, скролнете надолу и натиснете «Кандидатствай». Ще се отвори диалог. Въведете предложена цена, съобщение до автора защо сте подходящи и кога можете да започнете. Прегледайте и кликнете «Изпрати кандидатурата». Готово! Авторът веднага получава известие за новия кандидат. Бъдете търпеливи. Отговор обикновено идва в рамките на 1 до 2 дни. Когато авторът прегледа и приеме кандидатурата ви, веднага ще получите известие в Telegram, ако сте свързани. Ако не, ще го получите по имейл или тук на сайта, където иконата на камбанката показва броя нови известия. В известието ще намерите съобщение от автора с детайли за задачата и контактите му. Обикновено от телефон. Можете да кликнете върху иконите на месенджерите, за да се свържете директно през тях. Бъдете учтиви и търпеливи с клиента. Изяснете всички условия преди да започнете работа. Trudify не участва в плащанията между вас и клиента, затова бъдете ясни и коректни. Не забравяйте, клиентът ще може да ви оцени след това чрез нашата система за ревюта и рейтинг. След като приключите задачата, отбележете я като завършена в секция «Моята работа» на сайта. Желаем ви много доволни клиенти с Trudify.